През изминалата седмица две съобщения предизвикаха небивал интерес. Първо, посланикът на Ирак заяви, че ислямистите от Ислямска държава планират да убият папата. А ден по-късно терористичната групировка заплаши Съединените щати. Какво мисли пастор Дончев по този въпрос, като се има в предвид, че именно католическата църква и САЩ са двете сили, посочени в Откровение 13 глава? Това е въпрос на очакване 1. Да го прочита ли още веднъж? Не. Добре. Аз очаквах подобен въпрос. Не от очакване. Ние редовно очакваме въпросите от очакване, от очакваща. Не само защото Библията ги казва. Някак си ми се иска тези неща, описани в Библията, да не се случат. Ще кажете защо говори така един пастор. Защото картината, която рисува Библията, изобщо не е приятна. За съжаление, Бог има способността, понеже Той живее извън времето, Бог има способността да отвори страниците на бъдещето, гледайки отстрани и да каже какво точно ще се случи. Разбира се, в тези неизбежни моменти на нас, отделните личности, ни е даден шанса да имаме своя запазен избор. Разбирате ли? Всяка една човешка личност Бог ни е поставил в ситуацията на живота, така че ние винаги можем да кажем да или не. Ние винаги можем да изберем най-малко между две възможности. Да се съгласим и да откажем. Но и не казвам не само защото го пише в Библията, и защото политическата реалност наистина описва нещата все по-открито по този начин. Ще ми се да каже, че там на изток има една шайка безумци, които опиянени от няколко спечелени битки с невъоръжени жени и деца са се главозамаяли. Защото до някъде така стоят нещата. Това, което наричаме днес ИДИЛ, е една много умело инсценирана ситуация, но някои хора там, освен всичко, имат и глави и се усещат. Мюсюлманите може да са много неграмотни хора, но те добре познават Запада и много добре знаят на къде отиват нещата. А между мюсюлманите днес има и много грамотни хора, които завършиха своето образование на Запад и много добре разбират откъде е духа вятър. В християнското общество, за нас, християните, ние сме изкуствено ослепени поради поради скупените информативни емисии на телевизиите и на вестниците ни. Но западно образования и мислещ мюсюлманин много добре разбира нещата. И когато днес мюсюлманите говорят, че са негативно настроени против Ватикана и против Америка, те имат изключително много основания за това. Истината, уважаеми слушатели, е много горчива и грозна. Другия път мисля, че ще споделя някои факти с вас, но истината е, че Америка в продължение на 50 години поддържаше идеята за врага в лицето на социализма и социализма поддържаше идеята за врага в западния капитализъм. Но искам да ви кажа една историческа действителност. Не знам дали днес на нас, българите, тук в България ни харесва демокрацията, но историческата реалност е следната. Хитлер беше най-голямото зло 30-те и 40-те години в Западна Европа. Никой не успя да спре това зло, освен едно по-голямо зло. То се казваше Сталин. На империята, която Сталин създаде, империята на злото, както я наричаха, мисля, че Роналд Рейган я нарече империята на злото, империята на злото се разпадна под натиска на западната демокрация. Кое е по-силно сега? Комунизма или демокрацията? Да не повтарям истината. Едно зло винаги се побеждава от по-голямо зло. И когато говорим за падането на комунизма, ние говорим за разгръщането на едно по-голямо зло, което все още западният човек не осъзнава, не разбира за неговото съществуване, но то е факт. Днес Западна Европа, и когато говорим за Трета световна война, скъпи приятели, с това завършваме, защото времето ни изтича. Когато говорим за началото на Трета световна война, ние трябва да кажем факта, че според, поне по българската телевизия, според телевизионно представени илюминати и масони, новия световен ред е влязал в сила от 2012 година
заедно с новото световно правителство, с световното правителство на новия световен ред. Вие чели ли сте някъде кои са те? Листа на тези министри. Знаете ли кои са, какви са? Защо именно те? Кой ги е избрал? Никой няма да научите за тях, докато те не установят своята власт във всяка една държава. Това е нещо много страшно. Това е, мисля, че не е човешко. Мисля, че никоя държава и никой човек не е заслужил такова отношение от хората с болните амбиции да управляват целия свят монополно. Но спирам до тук, защото другия път вече си обещахме, ще говорим повече по тези въпроси. Бог да ни пази